Здравейте, аз съм Кико от WebSEO и в това видео ще ви покажа как да си направите едно responsive шаблонче с помощта на Grid. Това е една от по-новите възможности в CSS. Също така в други клипчета ще ви покажа как можете да направите това с Flexbox в CSS. Също така ще отделя време да направя едно клипче за Float. Но тъй като сега сме на темата за Grid, има няколко начина по които може да се ползва Grid за постигането на тази цел. Този е само единият от тях. Ще направя, може би, още две клипчета и за още два начина, чрез които могат да се правят шаблони чрез Grid. И така, сега, този пример е относително простичък. За целта предварително съм си направил един HTML. То не е нищо особено, не е обикновен HTML. И вътре в него сега ще си направя първо един контейнер, който ще именувам Grid контейнер. Така, и в този Grid контейнер ще си поместя още няколко дъщерни div елементи. Като първият дъщерен div елемент ще го именувам header. Вътре в него ще си сложи едно заглавие h2 header text, примерно. След това следващите дъщерни div елементи, които ще поместя вътре, те ще носят имената left, например. Left по-семантично е, по-удобно. После този елемент, понеже той ще е по средата, ще го кръстя mid. И още два елемента искам да направя. Мога да направя още 500 елемента, но няма смисъл. Идеята е тук да видите самата концепция. Тук това нещо, този елемент ще се казва right, и още един последен дъщерен елемент в контейнера, който ще носи името footer. Footer, така. Това ни е всъщност HTML, който ще направим. Сега, връщайки се в браузъра, обновявайки, можем да видим каква структура от елементи в момента имаме, каква структура сме си създали. И за да можем да я виждаме по-добре, ще си маркирам всички елементи и ще им задам една черна рамка. Искам да си задам и border box, искам какво друго да си задам. Да си задам едни такива ресети. Марки 0, padding 0. Така, сега връщам се на страничката, обновявам и ето в момента каква ни е структурата. Имаме един контейнер, в който се съдържат h2 хедера, това ни е първият div, след което имаме втори div, трети, четвърти и пети div, като всичките елементи, те са в момента блокови елементи. Сега, следващото нещо, което ще направим, е ще си хванем самия контейнер, Grid контейнера, и на този Grid контейнер, ето на този контейнер, ще му дадем Display Grid. И отдолу, вътре в самия контейнер, ще си създадем така наречените области или Grid Template Areas. Grid Template Areas. Така. Като идеята на тези области е следната. Да си представим, то няма нужда и да си представим, защото го виждаме, че имаме определен ред, който ред искаме да го разсечем на, примерно, на 6 колони. Как може да стане това? Ами, избираме си име на самия ред, нека се казва в случая header, и 6 пъти изписваме header. И това, де-факто, ни е първия ред от грида. Ето хедъра, и него в момента искам всъщност да го направя така, че той да заема цялото пространство, целия ред. Сега, следващото нещо, което ще направя, е да задам ето тези три елемента. Ще сложа едно разстояние, за да е по-ясно, също и тук. Тези три дива, те ще бъдат в рамките на един ред, като всеки от тях ще заема определен брой колони, ако мога така да кажа. И искам, тъй като сме задали 6, ще играем всъщност с 6 колони навсякъде, ще задам left да ми заема 1/6 от колоната, mid 4/6 и right също да ми заема 1/6.
Като тук, разбира се, навсякъде вие сами можете да си прецените, да си изберете съответните пропорции. И футъра искам също да ми взема един цял ред. Така, това е. Сега, следващото нещо, което ще направим, е на класа header, ето на този клас header, на него искаме да му зададем тази grid area, която създадохме, тази област. Ние му задаваме той да е header. Ето. Също така, на елемента с клас left, ще му задам grid area left. Пуснах една буквичка. На елемента с клас mid ще му задам grid area mid. И на елемента с клас right ще му задам grid area right. Така. И остана последния елемент, на който ще му задам, това с клас footer, и на него ще му задам grid area footer. Така. Сега това, което ще направим, е отиваме и обновяваме, за да видим какво сме сторили. Така. Ето, сега хедъра ни взема цялото пространство. Left взема 1/6, mid 4/6 и right ни взема 1/6. Добре, за да е по-ясно, ако направим така, махаме тук един mid и слагаме right, в момента вижте какво се получава. Понеже имаме 6, да ги наречем колони или позиции, right ни заема 2 позиции, mid заема 3, left заема 1 позиция, записвам. И сега, когато обновя, right би трябвало да се разтегли на тук и да заема по-голямо пространство. Така и става. Така, 2/6, 3/6, 1/6, footer заема 6/6, и първият header div дъщерен елемент, той пък взема също 6/6. Сега, следващото нещо, което ще направим, е някакви стилизации, така ми се иска да направим, най-вече за да изглежда визуално по-добре, тъй като след малко ще направя това цялото нещо да бъде респонсив. Така. Трябва да се правя точки за петая да сложа, сега ги сложи. Сега, нека на хедъра, какво да направим на хедъра, фонче. Фонче, ще му задем, ето този цвят ми харесва много, предпочитам го, ще му зададем височина 200 пиксела, padding 30 пиксела и X-Align Center. Текстът ще бъде центриран в центъра. Отивам, обновявам и ето в момента какво се получава. Сега ще хвана тези три елементи. Така, left, mid и right елементите. И на тях ще им са там височина 250. Примерно, нали, пиксела. Също ще им сложа padding 30 пиксела. Един фонов цвят ще им сложа. Ето това. Това зеленко ми харесва. И друго на този етап няма да прави с тях. И така, когато обновя, ето какъв резултат имаме. И остава да сложим и на футъра. На футъра. Примерно black, цвят бял и padding 30 пиксела, font size 35 пиксела и текстът ще бъде центриран. Така. И ето в момента какво ни се получава тази стилизация. Така. Сега отново ще се върна тук на тази част. И сега ще сложа тук mid, за да заема left 1/6, right 1/6 и mid 4/6. И когато обновя, наблюдавате сега mid, как ще се свие. Така, цак. Ето в момента какво се получава. Сега, ако тръгна да го намалям това нещо, виждате, че то не е responsive, ето тази средната част.
Ще направя една промяна сега. Ще си напиша една медия. Медия заявка, която ще се активира на 600 пиксела. И какво искаме да прави това нещо? В момента, в който това нещо, сайтът, устройството през... В момента, в който широчината на браузъра е 600 пиксела или по-малко, на самия grid контейнер, сега правиме една промяна по него и пишем в него grid template areas, така, и сега на нов ред правим това, което правихме тук. В случая нашите елементи, всеки от тях искам да се показва на нов ред на мобилни устройства с браузър под 600 пиксела широчина. И затова просто си пиша header. Така, на нов ред си пиша left 6, нали? Тоест цели ред заема left. Мисля, че това няма нужда от коментар, но 4, така 6, right, така, left, middle, right, какво друго остана? Мисля, че само футъра остана. Така, да го задвижим, така, да. Така, записвам. Връщам се, обновявам и сега, когато намаля широчината, ето какво ни се получава. Така, това е което иска да ви покажа в това клипче. Много е готино, много интересно. Grid си има и своите недостатъци, както и своите предимства. Очаквайте видео с Flexbox за CSS. Също така очаквайте видео за съчетаването на Flexbox с Grid, защото наистина е много, много интересно и много готино. И така, това, което исках да ви покажа днес, аз съм Кико от WebSell и ви желая хубав и ползотворен ден. До скоро!